Първо, благодаря от сърце за поканата. И второ, съвсем практически да започнем да уплътним малкото време, което има. Както знаете ли, REPowerEU е най-новият инструмент на Европейския съюз в енергийната политика, в голяма степен и в по-общата рамка на климатичните енергийни политики, заложени още с зелената сделка и в последствие с пакета Fit for 55. Той в голяма степен се разглежда като допълнение към националните планове за възстановяване и устойчивост и не случайно финансирането по REPowerEU ще става чрез договаряне на допълнителна глава в съответните национални планове, което е ограничено в един доста кратък срок до края на април месец, така че работата и формирането на националната рамка, националния приоритет по REPowerEU би трябвало вече активно да е започнало и надявам се скоро да бъде и активно публично обсъждан. Разбира се, за България факта, че това обсъждане трябва да се случи в рамките на предизборна кампания и в броени дни след провеждане на парламентарни избори е затруднение, но се надявам, че е затруднение, с което сме свикнали. Поне това, което виждаме в икономическата динамика през последните години, е, че най-малкото българският бизнес успя да се адаптира както към политическата нестабилност в държавата ни, а така и много бързо да се ориентира към новите икономически реалности, което не мога да кажа с същия успех за администрацията в България и за политическото ръководство. Целта на REPowerEU е много ясно формулирана. Тя е намаляване на зависимостта от руски енергийни доставки и намаляване на зависимостта от фосилни енергийни доставки изобщо в много краткосрочен план. Ключовото на REPowerEU е, че става дума за почти изключително спешни политически и икономически мерки. По данни и на повечето национални правителства, и на Европейската комисия, и на Международната агенция по енергетика, 2023-та година ще бъде критична по отношение на доставките на енергия, защото решаването на проблема с спирането на доставките на руски енергоизточници през 2022-та година беше в благоприятна международна икономическа конюнктура. Много рязко намаляло газово потребление на източно-азиатските пазари, особено на Китай, докато през 2023 година се очаква увеличение на това потребление и съответно отново възможни моменти най-малкото, а може би дори и периоди на ограничени доставки на газ на глобалните пазари и съответно преди най-малкото да видим новата форма на европейския електроенергиен пазар и така нареченото разделяне на газовия и електрическия пазар, което е много сложна и мащабна задача. Нямаме още достатъчно яснота относно нея. Риск отново рекордни, най-малкото пикови цени на електрическата енергия. REPowerEU може да се разглежда единствено в контекста на новоприетите в момента подлежащи на окончателно приемане и влизане в сила директиви за енергията от възобновяеми източници, за енергийната ефективност и в немалка степен и директивата за енергийните характеристики на сградите. Като юридически инструмент, REPowerEU не е самостоятелен законодателен акт на Европейския съюз, а е серия от спешни изменения в тези три директиви, които бяха в процес на договаряне така и така в този период. Най-важна е връзката с RED, с директивата за възобновяемите енергийни източници. Като ключов елемент от REPowerEU, както и изобщо от новата директива за ВЕИ, е новия режим на ускорено разрешаване на инсталирането на енергийни източници, възобновяеми, най-вече вятър и слънце. А тук целта е свръхамбициозна. Тя е в рамките на 2023 година да се постигне значително по-висок добив на енергия от възобновяеми източници, основно слънце и вятър, което означава наистина напълно несравними с досегашните срокове за инсталиране и усвояване на тази енергия.
включително зоните за концентриране на енергия от възобновяеми източници, така наречените go-to зони за ВЕИ, които са основен елемент от новия дизайн на директивата за възобновяемите източници. Конкретно мерките, които RePowerEU предлага, защото директивата няма задължителна номенклатура от мерки, са на първо място критична инфраструктура за диверсификация на енергийните пазари. Основно на газовата инфраструктура. Това е въпрос, който представлява без съмнение интерес за България. Тук има един дълго, много трудно договарян текст, който в крайна сметка мина и в окончателния вариант на RePowerEU. И то е възможността с средствата от този инструмент да бъде финансиран и петролната индустрия единствено с целите на диверсификацията. Тъй като по отношение на производството на петролни продукти, България е практически единствената държава в Европейския съюз, която е заявила дерогация поради невъзможност на основната си преработваща инсталация да работи с друг нефт, освен с руски. Това поставя много остро въпроса дали българското правителство ще предложи в рамките на RePowerEU определени мерки, свързани с осигуряването на работата на нефтохим с други нефтови доставки. И под каква форма, за да не се превърне това в щедра държавна помощ за предприятие, което практически е под санкционен режим. Това е много деликатен и политически и юридически въпрос. Всички средства по RePowerEU могат да бъдат изразходвани за енергийна ефективност, като се слага ясен приоритет върху енергийната ефективност на бизнеса, на индустрията, както и за декарбонизация на индустриалните процеси. Друг важен акцент е възможността да се инвестират средства в адаптиране на и преносната, и разпределителната мрежа към включването на допълнителни възобновяеми енергийни източници. От тази гледна точка предстоящото участие в днешната конференция на господин Цачев, ръководителя на ЕСО, е много важно, защото знаем, че досега в Националния план за възстановяване и устойчивост средствата за мрежата са недостатъчни за задачите, които имаме пред себе си по отношение на инсталирането на възобновяеми енергийни източници. Но и за да бъда по-близо до темата на моето участие, именно пазарният елемент в RePowerEU, който е значително по-силен, отколкото във всички досегашни инструменти, тук искам да подчертая, че не би трябвало да говорим за задълженията, които имаме за енергийна ефективност и задълженията, които имаме за инсталиране на ВЕИ. До обикновените домакинства в момента имаме от това да се инсталират нови възобновяеми източници в България и от това рязко да се подобри енергийната ефективност от ниво големи индустриални производители до ниво битови потребители, включително рязко да намали потреблението, а оттам пазарния натиск и пиковите цени на енергията на нашия пазар, включително на регулирания пазар и за нашите домакинства. Предвидени са възможности също така за инвестиции в поетапна Не знам дали... Господин Кънев, извинявайте, обаче нещо спряхме да ви чуваме. Сега добре ли? Сега ви чуваме, да, но последното изречение, може би, ако може да повторите само. Да, тук става дума, че има възможност за инвестиции в реформиране на топлофикационния пазар. Един въпрос, който стои пред България от много години с много голяма острота, както по отношение на Софийската мегатопофикация, така и по отношение на малките топлофикации и особено на тези, които пък са пряко зависими от въглища и за които е публична тайна. От вчера дори не би трябвало да говорим и за тайна.
Че често пъти са свързани с въглищни централи, които работят извън действащото законодателство, не извън бъдещото, което е на финален етап на одобрение, а извън действащото. Може още много детайли да се коментират. Въпросът е, че тук става дума за една много сериозна сума под формата на директен грант за България, 480 милиона евро, близо 1 милиард лева. Освен това, става дума за възможността в мерките по REPowerEU да бъдат инвестирани до момента неизползваните заемни средства по Националния план за възстановяване и устойчивост. Знаем, че България е една от 13-те държави в Европейския съюз, които отказаха да взимат заеми в рамките на инструмента за възстановяване и устойчивост с аргумента, че няма нужда от допълнително задлъжняване. Към настоящия момент, обаче доста скоро, между другото, след като беше взето това решение, се видя, че лихвените проценти, на които България може да се финансира, вече са доста различни от тези в момента, в който решението беше взето. Така че моето мнение, и то категорично мнение, че трябва България много рязко да преосмисли това свое решение да не се възползва от заемната част на тези средства. Тук става дума за сума, значително надвишаваща тези 480 милиона евро грантове, които така и така ще бъдат на разположение на българската държава за нейния план по REPowerEU. И дори бих предложил нещо съвсем конкретно. Когато става дума за възможността средства да бъдат насочени към преоборудването, трансформирането на технологичните процеси на Нефтохим, така че той да не зависи от руски нефт, разумният подход би бил именно да се използват заемни средства, а не българската държава да предостави част от грантовете, които са на разположение на една частна компания с всички проистичащи от това юридически, икономически, дори геополитически рискове. Още повече в контекста на закона, прият от предишния парламент по отношение на възможността за установяване на допълнителен държавен контрол върху Нефтохим, това също би било един изключително интересен въпрос. Може би и с нуждата следващия парламент да внесе към този закон някои допълнителни изменения, така че подобна инвестиция през REPowerEU да стане възможна. По същия начин аз бих предложил да се обмисли възможността топлофикационните инсталации в България да бъдат трансформирани с заемни средства, а не с директни грантове, защото тези 480 милиона само изглеждат много. Възможностите, които изредиха, те не са всички. Това са най-важните и примерните за инвестиране на тези средства са много, така че сумата лесно би могла да се окаже недостатъчна. И за пореден път да се окаже, че ние по-скоро разхвърляме пари на парче по взаимно несвързани проекти, отколкото осъществяваме цялостно реформаторско усилие с тази възможност за инвестиции. Много ми се иска да видя в българската политика по REPowerEU именно такова цялостно, кохерентно, взаимно свързано усилие, което да доведе и до множество конкретни измерими резултати и в енергийната ефективност, и в енергийната сигурност на държавата.